Só tem puta, tem seis estilos, cara, tem puta. Как мы дебли, дай курва-то? А как серо гнал, байку прокатал то. Я топлю, сколько стоит? Стараме, Денка! Паднахте ли ме? Останаме? Дедото? Не? Спаси. Я. Е, там къде е горе човек с синьото, където там ще е оттам до долу с ръкаля. Как би спуснал? Там ли съм сега? А деди ти нещо беше полегнал? Не, я полегнах от сега. А, дома е другата писта. Да. На първата? Да. И тук виж, че тук не мога карат. А? Замръзнал е, затова ме ми препълзва от вас. Е, ти взема стек за това. Ема тук е навияло, там за тебе не има. То ще е бавен. А при нас как паднах? Те така как си седим и забувах щеката. Забувах щеката те така и като ми тръгнава доле скити, щеката се сухмах. И направо бати ми е вразал ръката и направо паднах на рамото. Стори си штрах, направо те така да го сголат. Това ще те по-хуй е бой. Е, леко ме е добре цял сказка, бати, той че ме отвори главата. Това беше, прави ти. Некои ни сте, ми само гледам. Некои не ук, като денката. Че навари яката работа. Thank you.
Ce o provine dense. Te bute, hai să mă caram cu să nu vreau să rup. Op, e spustă! E spustă, Lecu! Are, dai-te, mă, cu țagul pus, fă ne strângul. Ha? Ne-mă n-au băbuie, tu că mă au pus, mă, cu tăca, aș, la ură. La ură, mă, cu. Все, отгоре треба. От тук се качваме.